част 2 на Оправете се с мен на училище. Тъкмо съм останала, затова изглеждам толкова зле. Сега ще се оправиме. Взела съм всичко, което ми трябва. Сега първо ще се среша. Сега ще се върна, за да не губим време. И хора, сясах се. Сега ще сложа лентата. Много съм зле. Сега ще се почистя лицето с мицеларната. Хора, мисля, че и тук ще има две части. Почисти го, сложа да си бъмб обаче от серията Парти. Имам и Бърдей. Хелоуин, обаче мисля, че този цвят не за днес повече става. Хора, май ще има и част 3, така че качвам тази част. И сега започвам да сливам трета.